Крясо. Съборен от Тонев и нарушение. Сега Карасо снова отнета топка. Пас надясно за Маурисио Гарсес, който ще атакува на скорост. Росен Стефанов отстъпва за сега Стефанов, което изглеждаше като добър вариант. Още едно фантастично спасяване на Дюгеров. Впоследствие топката не е във вратата, което изглежда. Серчо Пат. Малко по-напористи действия на армейците в опит да отнемат топката. Те го правят. Ще бъде ли това 2 на 1? Отговорът е да. ЦСКА осъществява обрат в резултата, а Маурисио Гарсес е човекът, който 3 минути преди края на първата част е на път да изпрати гостите в доста по-добро настроение спрямо това на своя съперник. Достатъчно съобразителни и наблюдателни в тази ситуация, за да се възползват от този миг на несигурност в отбраната на Орлите. Марселино Карасо с огромен дял и заслуга за отбелязването на това попадение, защото именно той бе човекът притеснил Якоб Пютровски при подаването към него от Оливие Вердон. В последствие асистенцията отива на сметката на Карасо. Докато попадението на Маурисио Гарсес е под номер 10 в шампионата. Човек по-малко. Карасо. Карасо търси Дюкес на зон. Пропусна на зон. В ситуацията, в която е Иван Торицов, това трябваше да е гол, но има и засада. Ето тук, вероятно с малко Карасо е в засада. Червените от шампионата. Те ще бъдат на разположение. Ще бъдат на разположение, разбира се, и за дебюта на червените през този сезон в евротурнирите срещу Сепси. Шанс за Марселино Карасо с екипа на червените при гостуването в Пазарджик. Той се появи в хода на второто по време на онзи матч и, честно казано, беше един от малкото, да не кажа единствения футболист на червените през второто по време на... Криан Сенхаджи е сред чужденците в тима на Крумовград, които имат доста сериозен опит в българското първенство. Игра и за Монтана, и за Пирин. Амос Юга. Хубаво подаване на Християн Петров, който намери капитана на червените в свободна зона. Сега Карасо към Естрада. Естрада на Майкъл. Естрада неточен.